Еми да, ама... Това не е реалният живот. Знам, ама не искам това манек да Как спечели. чакаше да ме бутне, ама не успя. Не е толкова сериозно. Всеки друг, но и Галак е да спечели. Всеки друг е къде. Брат, сам е да спечели. Какво да бе? Бягайте от него, просто бягайте от него, бягайте от него. Не бе, всичко го души ми себе, всичко го души ми себе. Чакай, изгубихте. Не, всичко го душете го. Ай, някой да го души. Едно. Душете го. Айде, влизайте. Хора, вие тъпили сте. Душете го. Хора, Ще го душим ли? Аз съм сейф. тъпили сте. Тъпили сте. Ма душете го, нали? Не, аз не мога Хора, моля ви, душете го това него. Моля ви. Вие не сте... Вие сте много тъпи. Вие сте много тъпи. Вие сте... Жак, Боби, къде сте? Защо не го душите? Значи аз идах към тебе, обаче и другите се тръгнаха, то останаха 9 секунди. Нямаше време да го душим. Нима. Брат. Нямаше. Много сте тъпи. Дани, не подуши, няма смисъл, ще отидем в последната игра и тогава. Не ме, Ще може е да най-лесно. правим нещо. Абе, Как? Той няма пауър. Последната игра, той няма пауър в последната игра. Окей, да, виждам малко. Нека се Двама. бира, брат. Но някой ще отиде с Галаките, ще ме. Добре, Не, а сега да го... не, Галаките може да. Чакай, Някой още мъртъв. Бабел. Пустете го Души ми още. това мангал. Боби, идвай. Не, дай не. Не, няма как. Няма как всички. Не! Не. Дани, бързо. Мангал такъв. Не бе, тъпли сте, вие сте тъпли. Не! Някой влезе при мен, О, не. Да, Не! Ани, бързо! Нямам пуш! Трип. Еми, аз умрях. Може го трипнеш, ама умни. Аз забравих. Абе, да. И... Дани ти. Уби го. Не го бих. Умрях? Браве. Аз всеки ли умря? Брат, забравих за това. Дани, ти може да го Как хванеш. оцеляхме, бе? Дани, ти мога да го хванеш с Power Hold. Не, Ти може да го и това не беше трипнеш. заведено. И това не беше заведено. Чакай, аз не разбрах, какво стана вече? Аз бях извън вратите. Как оцелях? А, то си Жак е умрял и за това. Айде му мин Не. Ми е хубаво хора. Ай, Дани късмет. I got one. Абе, мъква е ги. Не. Кое е по-силното? Моля те Нож? смеш. О, трябва да му дам парите на Не знам, аз тоя. ползвам ножа, защото ножа като цяло си е за убиване. Боби, избе бутилката най-добре. Тя е най-силна. Еми, аз брах ножа. Да. Замина. Боби, той сега ще убие мене и ще остави тебе за последната едната на камерата. Боби, давайте двамата на него. Чакай. Ау. Я. Окей, замина. Да, не е дет. Да, той ще ме убие мене и ще може. остави Боби. Защото Боби е по-слаб. Не чай, може хилна? Боби го бие? Тук някак се да обърта, тук е просто късмет дали ще хитнеш. Не е вярно. Хайде, не ръгвам го! Найс! Чакай, Боби. Боби го бива, давай. Дупни бандажка, Боби, дупни ме бандажка, Боби. Дупни. Чакай! Дупни, аз ще я взема. Взимай! Ема той се е хубава, аз забравих. Аре, можете. Касака не беше хит. Бе, Гаспи, Туна, кой ли сте апгрейднал от това? Абе, ако спечелите, не трябва да му дам на този пари, който е хубаво. Това е нас, той аз не трябва да му дам пари. Я дъпни бандажка, дъп бандаж, дъпни бандаж. Дъпни бандаж. Взимай. Кой ще... Добре, ще е циганина. Виж го как ме така мани циганина. А така ти е под земята този, ако прави, бе. Няма, как ще отиша по земята? Позна някакви Наруто... Аз не съм го дал един път. Изручени. Аз все още не съм го дал един път даже. Бра, аз събрах да ви кажа какво бе. Аз Айде, учим удари го! Що не избрам ножа, бе, Дани? Еми, защото бутилката има Дашо, бе, и е по-силна. Ех, майка ти. Виж, Боби, как Чакай да дам на Дани. Дани, Еми, бандаж или не ти трябва? А той ще убие, Дани. Еми, брат, Чайте, Маля, Ихо, музиката е много яка тук. Хора, Ама трябва да избереш ножа, трябва да избереш ножа. Не трябваше, ма. аз ще имам да вечерям. Допни, аз ще я взема, допни. Аре, Жака, Жак. Боби, допни бандажка, аз ще я взема. Шит. Чек ме заболяха очите малко. Ау.
О, Боби го хитна май. Той се откага. Избутайте го в зоната. Тръпни го, Дани, тръп. Пушни го в зоната. Да, и аз какво направя сега. Не? What? Добре, как не го хитвам? Това трябва да е незаконно. Тя ще ги съдя, казвам ти. Не, Боби! Махай се. О, не! Чек, той как не умира, бе? Как не умира този мангал? От него като в зоната. О, не. Найс. Трябва и аз малко се хилна. Не, аз заебам даже. Къде? Ми копай малко сега всичка... Копай малко просто чакаме времето да свърши и всичка ме. Той така няма да спечеля. Той така няма да спечеля. Сте пак го убите. Ако се изписи как лок... А Дани, брат, с мой ножа, за какво взимаш тази шмана бутилка и ти Ами аз вече не мога да взема ножа. Убежда в началото на играта, брат. Аз мисля, че... Аз Жоена. Кой ще победе? Дано не е галоша. Те сега се тем правят 2 в 1. Всички на не е галоша. Не, а ще имаме ли друг турнир? Тоест, някой ден ще има ли друг турнир? Не знам. Думата ще има, да, ще без него. Турнир без този галош. Май то с не бедом е... О! За да е честно. Не, брат, Той не изобщо знам, кой него е. е. Еми, заради тъпите дашове. Не. Мога да дропна. За Да, Форфанес е по-хубаво ножа. Не! Абе, брат, не може да От него убити се... Трип, жълт мангал. и остави Боби да го набие. Набийте този кварт. Не! Майка ти! Къде ми е бутилката по дяволите? Боби умря. Брат, Не, набийте този няма. квартов. А, Боби е жив. Ма съм много Ще убиеш малко. Боби. Той мангала не Абе, остава. набийте този квартал. Боби хилни се. Чакай. Ми го, братото скача. Не, чек, майка ти мръсна, дано да изгориш фада. Не, аз съм малтав. Що? Не, братото е пейтуен. Какво играете сега? Саша е Squid Game. Оу. Това малко не е честно. Еми сега се надяваме Дани това спечели. Ма вие 2 в 1 пак не може да го убиете, брат. Еми да, защото виж го това нещо няма убиване. Аз съм добър с ножа, ама... Дани, брат, избираш шибания нож, защо избираш шибана бутилка, бе? Аз секундата излита. Ма той Дани ти избира най-гадното Еми, нещо, защото си брат. мислех, че бутилката е по-хубава, защото бутилката като първи път го удареше, експлодира и бие много демидж. Ма ти не го удариш, ама. той е много бърз. То по принцип бутилката само дашва. Велицата. По-добре с ножа, бе. Давай, може да го платиш. Да, за това го бях избрал, защото все пак ножа е оръжие за убиване. Добре, всички да се молим на Баба Ванг. Аз съм Баба Ванга и Галоша трябва да бутне сега. Да му махна лявата муда. Окей, holy lock не сега ще има. Поне да се насладя на мъжичката, защото това ще е нещо над хубаво. Има пивър. Чай, сега си търкам си ръцете в гащите толкова, не трябва да съм потен изобщо. Окей. Търкаш си Брана, бие този картоф. Търкаш си ръцете в гащите. Да. Аз ще му тупка с ръцете в гащите. Мама да. Никакъв шанс да го убия това копеля. Абе, хора, следващия път, ще има ли друг рун? Ма не, хубаво той без това спечели, защото аз нали не взем победата. Ще има ли друг рун? Той спечели без това. Тука си ръцете съм по-добър. Той без това спечеля, защото аз не взем победата. Да видим се пак. Окей, да. Аз имам чипс. Сега правя Тоест, на ако чипс. два пъти някой друг спечели, ще има още един рунд. 6 рунда, може да не знам. Не, то галакът спечели без това, защото... То стъп галош, виж го. Как мога да? Мато защо се върти, бати? Ама на това на последното трябва... Каналът е на Брат, на банато... Това не е честно, това не е Той честно. е бая добър, той е Това бая просто не е честно, това просто не е не е честно. силен. Това просто не е честно. Само се апгрейдва всичко. Просто не е честно, аз не мога да го ударя един път. Аз не мога да го ударя един път. Това не е честно. Тази игра не е честна. Тази игра не е Поне 10 честна. секунди те уби. Абе, хора, не давайте стрим карда, бе.
То сманахме обе за 20. Да, тя не Трябва, е. брат, трябва да му дам.